Добър ден отново. Съжалявам, че вчера ме нямаше, но вятърът ми направи много интересна шега. Ето да видите какво ви готвих вчера. Здравейте! Намерих си малко трева и реших да се заземя в нея, да я пипна малко и да си поговорим за видеото от вчера, защото мисля, че не всички ме разбраха напълно добре относно водичката. Така се случи, че съм си забравил ветробранчетата и вятъра се превръща в мой много голям враг. Но повода на днешното видео не е вятъра, съм заобиколен от някакви насекоми изглежда. Това е страхотно. Ето сега пореден саботаж. Видеото ми не се записа, не знам докъде се записа, не знам въобще записа ли се, не се ли записа, но няма да дам на тези саботажи да ме саботират. Не. Това, което се опитвах да ви кажа е, че не става въпрос за водата, не става въпрос за милилитрите течност в тази чашка, а става въпрос за това да си изградим вяра в себе си, вяра в това, че ние можем да държим на уговорките, които правим със себе си. Аз пръв ще си призная, че редица пъти съм искал да изградя нов навик или да спра стар вреден такъв и просто не съм имал волята, постоянството, силата и честността със себе си, за да мога да го направя. Именно това с най-елементарната задача, именно пиенето на тази една чашка вода е толкова добър ритуал. И нали, не знам колко тъпо е да наречеш нещо толкова елементарно и фасулско, като да пиеш една шивена чаша вода като ритуал. Ако си толкова тъпо копеле като мен и толкова си трудни някакви навици да си изградиш, то може би това наистина е ритуал, от който имаш нужда. Така че точно това искам сега да продължим с него, преди да стъпим вече към таблици, към Discord, към чекини заедно, към някакви по-такива групови неща, към сформирането на съпорт група. Важно, приоритет са ми хората, които не просто гледат за сеира, дали ще успея да спра да съм провал, а хората, които искат да тръгнат на този път с мен и хората, които всъщност почват да пият една чашка вода целенасочено, ритуално всеки ден. Искам да чуя от вас, пичове. Както знаете, до утре. Обичам ви, благодаря ви и ако нещо, съжалявам и се чуваме.